Гого, айде, ако отидеш да пишкаш, ще садам сокче на Гоги. Иска ли? Няма да пишка. Значи няма и сокче. Само за Милена е сокче. Само за Милена. Аз имам домашни сокче. Да. Оп, добре. Те трябва да гребнеш. Браво, браво, браво. Давай, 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 давай. Ай, гръбница, цък. Давай, давай, давай! Давай, давай! Мари Даниелко, виж какво правя! Дигни, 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 дигни! Пащата си ми с това!